Това е прогнозата за времето. Приятна вечер! Отваряй, милиция! Страстна любов, пропилени мечти и горчиви разочарования. Защото животът е тилт. Не пропускайте Радина Карджилова и Явор Бахаров във филма на Виктор Чучков, който разказа историята на българския преход. Нищо лично. Събота, 28 февруари от 22:15 по БНТ 1. Тази седмица в Арена Спорт очаквайте ексклузивно президентът на БФС Георги Иванов за очертаващите се реформи в футболните ни школи. За БНТ говори бронзовата ни медалистка в биатлона от зимните олимпийски игри Лора Христова. Специално интервю с треньор номер 1 на България за 2025-та, селекционера на волейболния национален отбор Джан Лоренцо Бленчини. В предаването гостува и президентът на Европейската федерация по водни спортове Антонио Силва. Не пропускайте Арена Спорт в неделя, 1 марта от 12:30 по БНТ 1. Уважаеми зрители, в предходния тираж на Спорт Тото беше спечелен джакпот на стойност над 76 000 евро в играта Тото Джокер. В играта 6 от 49 четирима късметлии познаха по 5 числа от печелившата комбинация. Ако искате първи да научите дали ще бъде спечелен някой милионерски джакпот, е достатъчно да направите следното. Гледайте предаването Спорт Тото тази неделя от 18:45 по БНТ 1. И не забравяйте, че с игрите на Спорт Тото и Държавна лотария на Български спортен тотализатор заедно подкрепяме българския спорт и националната култура. В неделя след централната емисия по света и у нас гледайте интервюто. С мен Милена Кирова. На горещите въпроси от темите на седмицата отговарят главните участници в събитията. Какви са приоритетите на служебния кабинет в здравеопазването? Прозрачно ли се харчат парите на данъкоплатците? За доходите на младите лекари, Националната детска болница и политиката в системата. Гост в студиото – министър Михайло Колийски. Очаквайте интервюто в неделя, 20:30. – 148 години от освобождението на България. По традиция Българската национална телевизия ще излъчи в 18:30 пряко от площад Народно събрание тържествената заря проверка по случай 3 март. Да бъдем отново заедно на националния ни празник. Lord of the Dance се завръщат в България през 2026 година, за да отпразнуват 30 годишния си юбилей. След 8 грандиозни и напълно разпродадени спектакъла за 25-та годишнина, световно известната трупа пристига за нови срещи с българските си фенове на 4 април във Варна и София на 5 април 2026 година. Пляскавото шоу на невероятните танцори е посветено на 30-та годишнина от създаването на оригиналния спектакъл на Майкъл Флетли. 30 години Lord of the Dance. До края на юни търговските банки трябва да обменят левовете в евро безплатно. Ако се опитат да ви вземат такса, пишете на Българската народна банка. Направете го през имейл адресите, обявени на интернет страницата на БНБ. Информационна кампания на Министерството на финансите и Българската народна банка. Добър вечер! Започват спортните новини на Българската национална телевизия. Още новини има на сайта ни. Приятна вечер!
Думът на вярата отваря врати. Неделя, 7:30 по БНТ 1. Хей, деца, чухте ли за вълшебните обувки Skechers Slip-ins? Те се обуват без ръце. Просто стъпваш и са на краката ти. И не връзваш обувките си. Покажи на всички вълшебния трик. Стъпвай смело с Skechers Slip-ins. Историята във вашия дом. Всеки понеделник от 21 часа по БНТ 1. Цяла България говори за Евровизия. 15 артисти се бориха за място на финала. Една звезда стана първа сред равни. Но какво ще пее във Виена? Време е да разберем. Започва изборът на песен на Евровизия. Добър вечер, България! Добър вечер и на всички фенове на Евровизия по света, които ни гледат на живо в интернет. В края на януари Дара победи в националната селекция за избор на артист, който да представи България на финалите във Виена. Но ако си мислите, че цял месец тя си е направила планове кои виенски сладкарници да посети, дълбоко се лъжете. Дълбоко се лъжете наистина. За нея февруари бе свързан с пътувания в няколко държави и работа с различни екипи, за да подготви 3 впечатляващи песни, от които днес ще изберем само една. Те ще бъдат представени тази вечер като цялостна аудиовизуална концепция пред вас, зрителите на БНТ, но и пред журито, което оценяваше артистите в предишните 2 етапа на конкурса. Отново, зрители и жури ще изберат песента, с която Дара ще се представи във Виена. Преди всичко това обаче, нека представим обединеното жури на националната селекция. Започваме с най-високопоставения българин в структурата на Европейския съюз за радио и телевизия, организаторите на Евровизия. Това са късните новини по света у нас. Здравейте! Близкият изток пламна. Съединените американски щати и Израел започнаха координирани удари срещу Иран с цел да заличат ядрения и балистичен капацитет и да свалят режима.